Скъпи абсолвенти на Химико-технологичния и металургичен университет, уважаеми членове на настоятелството на нашия университет, уважаеми представители на бизнеса, преподаватели, служители, колеги. В навечерието сме на прекрасни празници и днес с гордост и вълнение отбелязваме дипломирането на 72-я випуск млади инженери на Химико-технологичния и металургичен университет. Горди сме, защото днес празнуваме резултатите от вашето обучение, упорит труд и скок в развитието ви, академично, професионално и личностно, нашия университет. През годините на следването си вие усвоихте знания и опит в различни професионални направления и специалности. Бъдете взискателни, избирайте, защото вие наистина завършвате университет, който ви е дал изключително високо ниво на подготовка. Уважаеми колеги, в ден като този с радост споделяме резултатите, които особено ни радват. Видими са отличията ни в научните изследвания, напредваме в обновяване на научната инфраструктура и подобряваме материалната си база. Но сред успехите специално място имат постиженията на нашите студенти. В тази зала ние приветстваме 170 дипломирани инженери, бакалаври и магистри и сред тях 51 отличници. За просперитета на университета ключова роля имат нашите партньори от бизнеса. Днес сред нас са представители на фирми, които са емблематични за химическата, фармацевтичната, металургичната индустрия. В годините ние заедно градим история, настояще и бъдеще и сме горди, че инженерите на ХТМУ са изграждали и развивали индустрията на България и днес гледат напред към значими позиции в европейската и световна икономика. Нека този празник ни напомня, че заедно можем да постигаме още по-големи успехи. Нека не спираме да мечтаем, да се развиваме, да бъдем горди с това, че сме част от семейството на Химико-технологичния и металургичен университет. Честит празник на всички и на добър час! Уважаеми колеги, ние сме доказателството, че когато човек вярва в себе си и когато работи, успехите идват. Всеки от нас е изминал различен път, но днес всички стоим заедно, като една общност, като хора, готови за следващата крачка от живота си. Благодарим на ръководството на университета, което работи неуморно, за да осигури по-добро бъдеще на студентите си. Благодарим на преподавателите ни, които ни подкрепяха, насърчаваха и понякога предизвикваха, за да растем. Те бяха до нас през целия този път и ни помогнаха да се изградим като мислещи и можещи хора. Благодарим на нашите семейства и близки. Без тяхната любов и подкрепа този момент нямаше да бъде възможен. Те вярваха в нас, дори когато ние самите не вярвахме. Уважаеми колеги, нека този ден да бъде началото на още по-големи стремежи. Нека имаме и коража да мечтаем смело и силата да следваме мечтите си. Бъдещето няма да ни бъде подарено, но е в нашите ръце да го създадем. Нека бъдем поколението, което не само мечтае, но и изгражда бъдещето си. Днес ние празнуваме не просто дипломирането си, а и хората, в които се превърнахме. Честито на всички! Първо благодаря за поканата да кажа няколко думи. Всеки път много се вълнувам, когато заставам тук, защото преди години аз седях оттатък на вашето място и бях студент, който тръплих да видя какво ме чака след дипломирането. Ако мислите, че сте положили усилия за да вземете днес тези дипломи, трябва да знаете, че усилията, които трябва да полагате, тепърва предстоят. Предстои да се влеете в активния живот, в един свят, в който предизвикателствата са всеки ден. Тук, сред вашите родители, сред вашите приятели, средата ще бъде доста по-добра, а възможностите са големи. Няма да ви казвам какви бяха възнагражденията и заплатите, когато аз завърших този университет. Днес можете да печелите добре и от вас зависи колко успешни и колко добри ще бъдете в бъдещето и в това, което правите. Бъдете здрави и успешни. Това ви пожелавам аз.